Здравейте, пичове! Започваме GTA 5 Online! Urban Playground! момент. Има ли някаква определена кола? Добре. Взимам тая! Направил съм нея, няма що! Между другото, това не е удобно да се носи кой знае колко. Но пък е мега яка маска. Само за 15 лева си я взех. С доставка 20 от някакъв си сайт. Няма идея кой беше. Мале, всички сме с еднакви коли. Нека най-добре спечели бичес и да видим. Две обиколки. За да не крадете с етап Петърчо. Аз пускам буст. Еле! Е, не бе. О, пич бе, какво стана бе? Е, баси фела, браво. Девето място. Еми, другия път ме смачкайте повече хора, нали? Аз нямам проблем за мен, аз съм свикнал да ме мачка то. Леле, леко се телепортираш, съжалявам. Бутнах ли те? Не те ли бутнах? Така, пето място. Мале. Ако не бяха бутнали, можех сега да водя съвсем спокойно. Това па се движи, бе. Нищо, да, ще ги настигна. Първата позиция, от сега ми ясно май, че няма да спечеля, защото винаги когато някой ме бутне, просто после почти невъзможно. Леле! Не, тука ми отскочи много шибано колата. Не успях да завия. Фак. Пето място, брай. Бай. Поне знам, че тия са един до друг и... Кой е на първо място сега? Монстър е, добре, монстър е, браво. То ти ако не си... Ще краде целяс. А трето място! Еба сякото, браво. Някой е фелнал джъмпа. Бустмейстер! Не виждам! Не! Е, това е късмет! Е, това е късмет! Значи да се приземя право в това, защото бях във въздуха и да не успея да се контролирам. Браво. Е, бас якия късмет вадя днес. На GTA. Ара на... Ахахахаха! Рек, май френд! Не видя дупката и отхвърча. Аз не видях в последния момент, но пак я видях. Леле, свят ми се зави. Топ път го направих добре джумпа. Леко така. О-о. Леле, не знам как не гръмнах. Мале изтръпнах целя, честно. Тук ако някой не се пасне, просто... Нека играем футбол! Бум! Даде ми 20 арпи, браво. Колко още? А, още 3. Добре, сега правим втората обиколка. Ето тук започва. Монстъра доста напред, цели 25 секунди, той трябва да фейлне два пъти или поне някъде брутално да фейлне. Така че да не се респауне, а да продължи. Така. Ми навярно сега няма кой да ми пречи, освен аз сам да се прецакам по някакъв начин, тъй че трябва да съм максимално съсредоточен. О-оу! Добре, тия са малко гаднички, тук взех ги прекрасно. Винаги си държа камерата почти максимално отдалечена, за да си включа first person по всяко време. Защото знаете, че аз без first person съм обречен на тия. И да му се не види, на кой съм бях. Съжалявам, че не мога да обърна сега много внимание на чата, но по време на състезание важно да бъда средоточен в него, защото знаете какво се случва. Газ на макс! Таби колко ще взема много по-добре от първата. Но пак съм на трето място. О, някой е зад мен! Трябва да внимавам, че то пича да не ми вземе трето място така. Леле, трябва да внимавам така колата да не ми се върти много настрани, че... Още толкова остана. Само да не се засечем! Мале! Добре,
Оле боже! Как не го оцелих, бе? Оле мале! Добре, добре, добре. Все още третата позиция е моя. Това беше на косъм. Може би той е филмал някъде, но... Добре, каденца вече е първи. И този път много по-добър преди. Еми, кареца ще е на първо място, аз съм на трето, монстъра на второ. Ето го. Ааа, фак. Добре, добре, добре. Не е важно толкова позицията, важно, че беше готино състезанието. Не беше някакво тъпо. Обчайте да не се празна тук. Е, не съм чак толкова риб, бе. Еми, какво друго да кажа, освен... Finish time, bitches! Грешно. Се прецакал като гледам. Дай, газ, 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 газ! Не, бе! Кво правиш, бе, човек, бе? Гръзда, ме филмаш ли? Не... 20 човека сме точно. Аз където едва виждам, това е някакъв challenge complete трябва да направя. Но няма да го направя complete, защото ще бъда на девета позиция за сега. Еее! Значи има нагли хора, които се опитват само да ме блъскат през цялото време. Ти на коя позиция в момента? 12-та. Ужас. Ми мене ме блъскат само. Аз съм на втора за сега. Аз съм на осма. Ха-ха-ха! И монстра го сблъскаха! Опа! И мен ме изблъскаха, на трета съм вече. Сега ще стане и на четвърта, след малко. Не, още съм на трета. Ти на коя си вече? Осма, седно! Сега ще взема буста. Е, това са ми е шанса! Буст, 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 буст! Е, много са далеч! Човек мен ще ме затмина всеки момент. Да, не знам, ние сме 100 човека зад теб! Аз чакам само някой да пусне буст. Ето го! О, да, леле! Леле, аз не го взех! Фак! Фак! Не! Как отскочих? Намаз... На 11-та вече. What the fuck? Ама аз нищо не виждам с тази маска! Това бъде си трудното! Не бе! Аре, чука! Тоже сега ще го... Така ще го удара, че и аз се прецакам. Горе тук е малка катастрофа. Ей, какво направи, бе? Не знам, аз съм на седма, затминахте. Виха, съм на девета. Леле, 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 леле. По принцип от малка странно се чуваш. Не знам как се чувам, обаче аз много странно виждам. С едното око почти не виждам, защото знаеш какво е затворено. Бутни някой, бе. Не мога, аз съм напред сам. Пета позиция. На пета ли си? Съм на девета още. Пред мен има 3-4, обаче не мога и на сина. Леле, тук какво става? Еми аз на петата ще бъда доволен. При положение, че това в началото адски много ме забави и не знам. Добре, един го за. Четвърта! Крадеца ме затмина току-що. Добре, защо не му взимам буза, чак сега почвам да му взимам. Не можа да го удара по дяволите. Е, аз съм на девета позиция. Не! Пак ли бе! Човек, стига! Защо? Мале, стига бе, човек, как ме бутнаха, съм на осмо място, браво!
Аз съм на 6-та. Аз съм на 9-8. Той ще описва да ме захмине. Дали ще успее? Дали ще успее? Няма да успее. Оф, браво! Ужас! Изпотих се 1000 пъти. Докато завърша това състезание. Косата ми стара на нищо. Ами, мисля да спирам до тук. 480 вилера, което не се е случило, хора, одно време. Благодаря на абсолютно всички, които дойдоха. Утре, не забравяйте, започваме в 9.30. Ще се опитам да започна и малко по-рано. Така че, не забравяйте да ме гледате утре. Отново ще поста клип в YouTube, ще поста и във Facebook. И ще се видим утре и бай-бай!